Втората част на предаването сутрин с нас с гост ни е Николай Николов, който обяви намерението си да дари една семестриална такса на студент в първи курс в Тракийския университет в Стара Загора. Това ни провокира да го поканим, за да ни разкаже защо. Не е кола за бала, не туалет за бала, а семестриална такса. Здравейте! Добро утро! Благодаря за поканата. Изключително съм щастлив, че имам възможността да гостувам в тази прекрасна сутрин тук при вас. Кажете ни всъщност, защо в Тракийския университет? По-скоро въпросът ми е защо там, а не защо такса, защото аз си давам сметка какъв е смисъла от подобно вложение. Но все пак от начало да почнем. Да, разбира се. Едно от условията ми е да бъде бъдещ член в Тракийския университет, защото първо съм възпитаник на Стопанския факултет и прекрасно знам условията, чудесните условия, които университета предлага на своите студенти. Прекрасни зали, прекрасно подготвени преподаватели, които по изключително иновативен начин успяват да преподават знанията на студентите, да ги въвличат в процеса на учене. Също така знаем, че Тракийския университет е сред топ бенефициентите на европейски програми, което допълнително чрез техните научни центрове, кариерни центрове допринася за това студентите да имат допълнителни практики и да им дава възможност да обогатяват допълнително своите знания. Затова и изходих от потребността да го поставя като условие от една страна и от друга страна пък да засиля интереса към университета, защото Тракийския университет е чудесен. Чудесен университет и аз силно се надявам все повече студенти, не само от Стара Загора, да остават тук да учат, но и млади хора от други градове да записват тук в местната алма матер. Смяташ ли, че все още България е проблем някой, който иска да учи, да може да си позволи това чисто финансово? Минаваме вече на ти, защото да, се познаваме, ще стане ясно разбира откъде. Се. Благодаря. Много на мен лично би ми било тъжно, ако това е спирачка. Прекрасно знаем, че не всеки има възможност, защото обучението на един студент не преминава само с заплащане на семестриалната такса, затова избрах да подкрепя човек в неравностойно положение, но тук може би е хубаво да кажем какво означава човек в неравностойно положение. Това може да бъде чисто от социален, икономически, географски характер, социален с невъзможността, чисто финансова или географски характер, ако той идва от малко населено място, знаем, че не само семестриалната такса е разхода. Той трябва да бъде тук настанен, трябва да се изхранва и всички тези съпътстващи разходи, които за един родител от малко населено място, където знаем, че заплатите ни са толкова големи, е трудно да се отдели. Затова и реших всъщност да подпомогна с заплащането на първа семестриална такса, което до някаква степен да осигури спокойствие на този студент, да се концентрира изцяло върху ученето, защото при отличен успех университета дава стипендии, които спокойно може да се покрият последващите семестриални такси. Ако изкара първия семестър с отличен успех, може ли да кандидатства за такъв тип финансия? Абсолютно, да. Тоест ти му даваш начален старт? Надавам му начален, начален старт до някаква степен. Точно така. Какви са таксите сега? Таксите всъщност интересно е, че когато аз мислих какво всъщност да направя като жест към някой бъдещ, към някой абитуриент, това е причината да публикувам своя жест в навечерието на един от най-хубавите български празници, 24 май, защото той не е пряко обвързан с бала на самите абитуриенти. Аз бях решил, че искам да подаря семестриална такса и всъщност съм изключително щастлив, че го направих. Не предложих примерно да подаря костюм или рокля, защото оказва се, че семестриалната такса всъщност е по-ниска от цената на един костюм или една рокля, която ще бъде облечена за вечер и след това ще бъде забравена. Докато образованието... От рокля до рокля има? Има, разбира огромна се. Разлика, има, разбира да. Се. Но тук изхождам от идеята и за дългосрочната полза и за инвестицията. Всички знаем, че няма по-добра инвестиция в образованието, която рано или късно, чрез придобитите знания, умения, компетенции, тя ще се възвърне под една или друга форма. Да не говорим, че бала като форма на такава суетна показ, каквато има в България. Не съм виждала някъде в света всъщност да се развива по такъв начин. Ами, което смятам, има го и че това. Е доста
Има го и това. Мен лично в Стара Загора малко ми липсва организацията чисто по време на баловете. Наблюдавам в други градове, че е по-организирано. Има място, което студентите да минем. Винаги тук на мен лично ми е малко хаос в градската градина. Всеки е на някъде. Това е една на ръка. Второ, на ръка е този парад на суетата. Този парад на суетата. Който олицетворява някакъв грандиозен успех като завършване на средно образование. Точно поради тази причина се измерва. Да, точно поради тази причина не исках да предлагам автомобила си, не исках да предлагам такава допълнителна помпозност, която всъщност за мен заблуждава абитуриентите до някаква степен, че ден слава е равно на нещо. Напротив, то не е равно на нищо. И по-добре те да не заблуждават себе си, а да се концентрират именно върху тяхното развитие, върху пътя, по който ще поемат, да се концентрират върху това, да се опитат да придобият достатъчно знания, умения и компетенции, които един ден, благодарение на които един ден, ще им позволят да имат всички от тези неща, които сега на всеки млад човек съвсем естествено му се иска да има. Но аз призовавам за това те да бъдат по-търпеливи, да вървят по пътя и да вярват, точно така, да вярват, че рано или късно с много труд и с много положени усилия успеха ще ги застигне неминуемо. Как ще избереш този човек? Ами всъщност идеята ми да публикувам в една от групите в социалните мрежи беше не само с идеята да намеря подходящия човек, но и всъщност да накарам всеки, който прочете бъдещ абитуриент, млад човек да се замисли. Да се замисли, че наистина знанието е най-добрата инвестиция и че всъщност това е важно на техния етап от живота. Пътя, по който ще поемат, знаят, че в момента възможностите са неограничени и в България, и в чужбина, благодарение на програмите, като Еразъм Плюс, които предлагат и... Който не е пожелал, той не е влязал да учи. Точно така. Точно така. И оттам нататък, не само с влизането, но и с възможностите, които се предлагат да се отиде в друга държава за един семестър или повече, за обмен на практики и така нататък, наистина са огромни. Просто да има формирана тази ценност образованието, в 19-годишните хора. Точно така. Това е важно. Точно така. Дали образованието е ценност сред сегашните млади много хора? Много ми се иска и силно се надявам, че е така. Наистина да осъзнават колко е важно то. Защото в крайна сметка човек се изгражда благодарение на знанията, които придобива, хората, които среща около себе си. Средата за мен е изключително важна. Ако ти си обграден от изключително стойностни хора, вероятността и ти да бъдеш такъв е огромна. Да. Затова тук е и моя апел към младите хора, всъщност много добре подбира средата, в която са и да се обграждат с хора, които си заслужава и които допринасят за тяхното развитие. И тук мога да кажа, че Тракийския университет е място, което това нещо се случва. Казвам го от първо лице, тъй като аз съм възпитаник на университета и много съм си взел и от хората около мен, и от колегите, и от чудесните преподаватели. Наистина средата там е страхотна. Сега, едната ти цел очевидно е да предизвикаш внимание с това да се замислят, да погледнат в себе си, кое им е важно. Другата точно цел е наистина да избереш такъв човек и да... Да това беше причината да публикувам, тъй като знам, че в социалните мрежи хората имат наблюдение и всъщност получих няколко предложения. Едното предложение идва за момиче от Асеновград, което е отличничка и има намерение да... Тя вече е била на предварителен изпит в Стара Загора, иска да учи медицина. Разбира се, тя от гледна точка на неравностойно положение, първо, че идва от малък град, като Асеновград, второ, за съжаление, от COVID-пандемията е загубила баща си. Съответно, майката така или иначе неминуемо няма как ще изпитва трудности с това да осигури и да подкрепи със средства. Аз се чух вече с нея, между другото, и всъщност тя ми каза, че кандидатства също в Пловдив и в Бургас, което пък от друга страна се надявам моето предложение така да я накара да избере Тракийския университет и нашия прекрасен град. А защо не, дай Боже, един ден тя да остане тук и да се превърне в прекрасен млад лекар. Конкуренцията е доста сериозна. Конкуренцията между Пловдив е доста сериозна, абсолютно. Така че, така или иначе, в момента текат и редовните изпити в Тракийския университет. А така че вярвам, че ще се намери подходящия човек. Но имам ти си човека, който ще го избере на база тези критерии, които... Да, би го избрал лично. Точно на такъв тип критерии. Човек, да, който идва от малкия град, който наистина иска да учи, избрава какво
какво иска да учи, иска да се развива в тази посока. И за мен ми е изключително важно точно тази дългосрочна полза. Ами при всички положения трябва да го избера преди започване на академичната година. Да. Така че това ще е процес. Аз при всички положения ще анонсирам. Ще го обявиш? Абсолютно, да. Абсолютно ще го анонсирам. Абсолютно. Така че това е процес, който тече в момента. Както знаете, всъщност брат ми също се включи в коментар под моя. Той написа, че ще поеме пък втората семестриална такса. И аз му казах, абе да. Това не го знаех, да. Да. Не го проследи. Ами, той работи в чужбина, има възможност също така с идеята да помага. Коментира, че иска да поеме втората семестриална такса. И аз се чух с него и му казах, абе, ако има двама или повече, дай да подкрепим с първата, да дадем начален старт на двама, вместо да... Да, един. Но точно така, сега, ако е момичето от Асеновград, тя, вярвам, че след като е отличен ученик от ученическата скамейка, ще бъде такъв и в университета. Плюс това, аз вярвам, че в университета стимула това да учиш повече, много по-голям. Защото тук вече говорим за знанията и качествата, които ще ти помогнат ти да се реализираш в работата след това. Така че тук е момента и да апелирам към... То е изразно, към, да. Доброто точно така, е към всички останали, всеки, който има възможността, нека се свържи с мен, ще намерим хора, които имат нужда. Така или иначе аз държа връзка и с университета и те могат да ми подадат информация за човек, който е в нужда. Така че ако има хора, които искат по този начин да подкрепят някой, да му дадат начален старт и да, как да кажа, да осигурим едно спокойствие, така. Точно така. Нека да се свържат с мен и ще го направим. Вярвам, че можем да подкрепим много повече хора в нужда и да им дадем така добър старт в тяхното развитие и реализация. Като е в Библията, вместо да нахраниш един човек с риба, по-добре да го научиш как да я лови. Нали? Точно това така. Е общо взето дълбокия замисъл. Точно така. Да кажем сега, дойде момента да кажем и защо си говорим на ти. Познаваме се още от времето, в което ти беше в младежки общински съвет или се занимаваше с младежки дейности покрай младия кмет на Стара Загора. Точно кажи така. Няколко думи за себе си сега. Ами, още от ученическите години всъщност активно се занимавам с всички тези дейности и инициативи, които ни помагат да развиваме своите качества до някаква степен. Тогава, още 2008-2009 година, бях част от младежки общински съвет, бях председател на младежки общински съвет. След това и продължих вече на национално ниво. Бях в управителния съвет на Национален младежки форум. Това е нашата национална младежка организация. Последната година бях и главен секретар на организацията. Със стартиране на Еразъм Плюс реших да създам собствено сдружение, чиято цел е да реализира младежки обмени и тренировъчни курсове по програмата. Благодарение... Неправителствения сектор. Точно така, в неправителствения сектор. Благодарение на тези проекти да развиваме основните качества, умения и компетенции у младите хора. Тоест ти се и занимаваш професионално с образование. Да, занимавам се професионално, точно така. Със стартирането на програма Еразъм Плюс до този момент в рамките на 7-8 години реализирахме над 30 младежки проекта, т.е. успяхме близо 1000 души да докараме в България, които да обучим по различни теми, свързани с гражданско образование, с развитие на лидерски умения, предприемачески умения, меки умения. Засегахме в много от проектите и теми, свързани с дискриминацията, с човешки права, с разрешаване на конфликти. Тук даже мога да споделя един много пресен пример, един наш проект, който завърши съвсем скоро. В него партньори бяха... Идеята на проекта беше да срещне участници от държави, които са имали конфликт в миналото. И всъщност да ги съберем на едно място и да говорим за това как ни трябва да допускаме грешките от миналото и как да вървим в посока в това да живеем в мир. Държавите бяха Армения, Азербайджан, Македония, България, Гърция, Македония, Сърбия, Хърватия, бивша Югославия, Грузия, Украина. И мога да споделя един много така пример, в който в първата вечер на проекта на една голяма маса сядаме да вечеряме всички и последни пристигат арменците. И места имаше само до азербайджанците. И те категорично отказваха да седнат до тях. Но в хода на работа през следващите 7 дни на края на проекта те се прегръщаха. И всъщност ние успяхме да засегнем темите от миналото, грешките, които са допуснати, с идеята те именно младите хора да ни допускат в бъдеще, за да ни се стига отново до конфликти, за да ни се стига до войни, защото всички знаем, че
никой не печели от това. Сега като те слушам, си мисля какво ли е разочарование, не знам всъщност може и да не е така, но какво ли е разочарованието в човек, който професионално се занимава с гражданско образование, с преодоляване на различия, на разделение, на нетолерантност и в един момент живеем в свят, който върви точно натам. Точно така, ние този проект бяхме направили в една първа част, къде отиват 3-4 години по-рано. И всъщност, когато аз няма да забравя онази пролет, когато се събудихме и войната беше започнала. Да, 4 февруари, да. Точно така. Тогава стартирахме един друг проект и аз просто гледах в една точка и си казах, толкова много усилия, толкова много говорихме за това да не стигаме до тук и ние пак сме тук. И изпитах безпомощност. Безпомощност и огромна тъга за това, че невинни човешки животи се погубват. Това е в международен силно план. Точно в национален така. План не изпитваш ли същите разочарования, като гледаш какво огромно разделение? Разочарованието ми е съпъствано с отвращение. Да. Искрено го казвам. Понеже си изкушен и от политиката и затова ти задавам въпроса как ти изглеждат събитията, моите приятели, които ме познават, знаят, че по никакъв начин не съм аполитичен. Напротив, изключително много се интересувам. Изключително много се вълнувам от темите на деня. Всичко, което се случва, следя отблизо. В никакъв случай това не ми е безразлично, но се опитвам това, което се случва на национално ниво, просто да съм информиран. Разбира се, гражданският дълг винаги си го изпълнявам. Имам предвид за гласуването. Тук призвавам всички млади хора винаги да упражняват правото си на глас, защото това е наше право. Но сега като че ли повече ми се иска да се концентрирам на местно ниво. Хората, които ме познават, знаят, че аз съм амбициозен, имам изключително много идеи. Така или иначе, тук на есен предстоят интересни неща да се случат. Така че аз също имам амбицията да предложа своите идеи и да се опитам да допренеса за това тук на местно ниво да подобрим средата, в която живеем. Доста твои съученици влязоха в политиката. Помня от времето, когато бяхте в младежки, като един трамплин беше младежки общински съвет. Да, младежки общински съвет всъщност. Включително и в момента съм, мисля, че в председателя на общинския съвет в София е бившия млад кмет. Бившия млад кмет, той е заместник кмет по дигитализацията в София. Не, аз говоря за председателя на общинския съвет, Георги Георгиев, който може беше млад кмет в Стара Загора, сега е от така по-висшите представители на ГЕРБ в партията, даже го спрягат за кмет. Чудесно, знаем, че сегашният заместник кмет на Фандъкова също е. Точно така, и не само в София, и тук на местно ниво. Въпросът е какво председатели. Също има ли някакъв изход от някаква нормализация на тази политическа обстановка в България? Трудно ми е да кажа, защото след всеки избор всъщност говорим за. И защо се стигна според за всички тези неща и пак се връщаме в изходна позиция. И аз не съм загубил вярата в никакъв случай, никой няма да я загубя. Самия факт, че съм избрал да стана в България. Мислиш за местните избори. Точно така, се върнах и в Стара Загора. От 2015 година живях в София, но избрах да се върна тук да отглеждам децата си, защото смятам, че средата е много по-добра именно за това, много по-спокоен е градът, но смятам, че има още какво много да се направи. Изключително много ми се работи в сферата на достъпна градска среда, на всички от тези малки неща, които ежедневно по някакъв начин засягат или дразнят хората. В тази посока да се концентрираме, защото в крайна сметка виждате и по социалните групи, че хората основно се оплакват от такива неща, които в ежедневието им пречат по някакъв начин. Така че в тази посока аз имам изключително много идеи. И много, много се надявам на есен, когато дойдат местните избори, въобще формата на изборите да преминя в открити дебати и в това да няма политическо и партийно противопоставяне, а всъщност да има излагане на идеи. Да говорим за това. Това го забравихме последните избори. За този диалог, да поставим на масата идеите за това как ние тук на местно ниво. Ние тук в Стара Загора и цялата област може да подобрим нашата си среда.
Много ми се иска да бъде формата на избори да преминат в тази посока. Да говорим за идеи, да говорим за това как нещата могат да бъдат случени по много по-добър начин, за да може гражданите, всички останали, да го усетят директно върху себе си. Добре, така да завършим с обещанието, че ще научим кой е твой избранник за семестриалната такса, която ще дариш. И съответно и брат ти, който също ще подкрепи друг човек, очевидно. Да. Надявам се да се включат и още хора. А пък надявам се този разговор да е повод да предизвикаме и други хора, които искат да помогнат. Да, но аз вярвам, че наистина доброто е заразно. И които смятат, че инвестицията в образование е най-дългосрочната и най-стабилната инвестиция струваш в живота на човек. Аз вярвам, че именно все още вярваш, инвестиция наистина, че инвестицията в образованието е най-възвратима, така да кажа. Точно така, и много се надявам това да е причината все повече млади хора да остават в Стара Загора и да остават в България, защото си обичаме България, аз за това съм тук, обичам и Стара Загора, затова избрах и да се върна тук, така че призвавам всички да се концентрираме върху това да си направим нашата среда едно по-добро място за живеене. Благодаря за участието, благодаря. Така приключваме с днешното издание. Успешен ден ви пожелавам.